Тони, да започнем първо нашия разговор най-вече с това, може би, любовта към децата ли те насочи да започнеш да се занимаваш с тях след като приключиш с твоята активна състезателна кариера? Ами сега като връщам лентата, а, много интересно ми се разви на мене така треньорската кариера, защото аз имах възможност от доста рано да се занимавам с треньорство. Става въпрос, още докато играех професионален футбол в Академик София, почнах да работя така в футболен клуб Лъвчетата с по-малки деца. Успявах да ги съчетавам двете длъжности и даже вече в края на кариерата си, когато и станах играещ помощник треньор с Академик София в Б група и в последствие влезнахме в А, там си бях само помощник треньор, продължавах да се занимавам с нали, детския футбол в школата на ДФК Лъвчетата. Така добре ми се развиваше треньорската кариера и даже си мислих, понеже на 37 години да си помощник треньор в А група е така добро начало, но в един момент нали, така, кризата в българския футбол настъпи и Академик София фалира. Изпаднахме от А група в Б и аз малко така се получих в безизходица. Не мислих, тогава не съм си правил сметки да се занимавам с детско-юношески футбол. Макар че винаги съм знаел, че ще бъда треньор по футбол, защото страшно много обичам тази игра и не мога да си представя да живея без нея, без да така съм се докоснал по някакъв начин с нея. Когато стана това, че отбора фалира, изпаднахме в Б група, в един момент нормално беше да си продължа кариерата в футболен клуб Лъвчетата. И аз доста по-сериозно се взех с школата, като взех набор 2002. В същото време, точно по това време, тогава почнах работа и в една друга школа, нали, РД Спорт, която е частна. И така в началото със страх какво ще бъде, дали ще се справя, защото мъжкият футбол с детския футбол е коренно различен и смея да твърда, че е доста по-труден, понеже малките деца трябва да си много внимателен, най-вече с държанието си към тях. В същото време всяка възраст е много специфична от към тренировки, дали ще бъдат насочени тактически, технически, физически. Докато мъжкия футбол си е малко стереотипно, по един и същи начин си протичат всичките сезони, целогодишно. Не съжалявам в момента, даже така съм си мислил, че в момента ако получа предложение за мъжки футбол и то така от IB група, може би ще откажа. И причините са най-вече за това, че много съм се превързал към децата, които тренирам. В същото време изпитвам много удоволствие, понеже тези деца са искрени, всичко е честно. В същото време работата, която вършиш през седмицата, веднага се вижда нали, в края на седмицата в матча. Така съм си представил, че те са като един бял лист хартия, в който ти рисуваш и всичко нали, правилно, ако е нарисувано, се вижда и е красиво. Докато при мъжете там, ако имат така някои отрицателни черти в характер, ли ще бъде дали
нещо в техническо отношение ненаучено, ти трябва първа да го изтриваш все едно, нали, както образно казано на лист хартия и отново да го рисуваш вече по твоя си начин, както ти разбираш футбола. Това е 100% връщането ми в детския футбол е и заради моите двама сина. Нали, единия в момента, даже вчера навърши 13 години, другия е на 7 годинки, и двамата обичат много футбола, и двамата тренират. И това неимоверно си оказва влияние за желанието ми да тренирам децата. Преди малко спомена и за лъвчетата, за което наистина няма как да не те разпитам. Станахте шампиони. Обикновено хората са свикнали големите на деня и така наречените грандове, ЦСКА, Левски, те да бъдат едни от основните водещи. Само че се промениха доста нещата в българския футбол и ти си един от продуктите на една от големите школи в България, Септември. Да ми кажеш малко така за този паралел, тази съпоставка, кои неща толкова се промениха във времето и през годините, че сега, така да го кажа, една вече замряла, поне според мен, е школа от към база и така нататък за Септември. ЦСКА и Левски никакви ги няма горе-долу на футболната карта. Изникнаха школите на Лудогорец, Литекс. Вие пък станахте шампиони и разчупихте този стереотип. Много интересно. Така с мои колеги сме си коментирали, че тези малки школи, които така изникнаха, накараха по-големите школи да се замислят и да работят повече. По проста причина, че родителите, може би и децата не са глупави и в един момент, когато някъде се работи и те го виждат, че се работи с техните деца, отношението е правилно и вече самите имена ЦСКА и Левски чак толкова не привличат вниманието. В същото време, така, това си е лично мое мнение, че в момента се работи правилно от към развитие на юношеския футбол. Защо? Понеже тия школи, както казвам, които се излюпиха, карат големите школи да има по-голяма конкуренция. Много ни е трудно, в интерес на истината много ни е трудно, защото все пак едни клубове като ЦСКА и Левски привличат децата с името си. Сега не може да слагаме на едно ниво, например, нашия клуб Лъвчетата с отбор като ЦСКА или като Левски. Ние все още сме нов клуб, нямаме тези традиции, нямаме мъжки отбор, но въпреки това, според мен, с правилна работа така успяваме да се конкурираме и даже в много отношения да ги надминаваме. Това мисля, че е разликата между сегашното така поколение и от преди 20 на години, когато имаше 2-3 клуба, които бяха на ниво. Сега за ЦСКА и за Левски като клубове не съм навътре в нещата и не искам да коментирам, да не обида някой, но може би базите, това е големия проблем. Другото не искам да си помислям за задкулисни работи, които не искам да навлизам в тази тема. Разкажи ни повече и за емоцията около тази спечелена титла. Емоцията наистина беше невероятна и така да се каже, може и клиширано да звучи, но страшно много труд хвърлиха тези деца. Значи аз така се бях амбицирал да постигнем нещо голямо, защото виждам в тях невероятен талант в повечето от децата. И първо, по принцип, за да стигнем до
така финалния кръг на републиканското, то дойде малко изненадващо по проста причина, че ние станахме втори в градското първенство. И те в последния момент обявиха, че ще има като републикански кръг с най-добрите отбори, нали, от София и от цяла България. Какво да ви кажа, емоцията, лично аз се чувствам страшно горд с тези деца, защото значи няма студ, няма топло време, дъжд, сняг. Единствено от желанието да тренират, от удоволствието, от играта, нищо не ги е спирало. В същото време знаем, че сега големия проблем въобще на децата е, така да се каже, компютърните игри и повечето техни връстници напрекъснато играят и предполагам и на тях много им се играе, но явно, че и аз може би съм спомогнал така да ги запаля по футбола и да могат в свободното си време не да играят на компютърни игри, ами да идват и да спортуват, което в крайна сметка е най-важното. Не се знае дали ще станат футболисти, макар че мен ми се иска и съм убеден, че от тях има доста талантливи деца, които след може би 7-8 години може някои от тях и в националния отбор да играят. Иска ми се да станат и хора така добри, които задължително да се учат. Винаги го изисквам, значи даже прибягвам до такива методи, че някой, ако има слаби оценки, го наказвам и не го пускам в мачовете, защото за тях това е страшно наказание. Мисля, че е по-голямо от това, което вкъщи могат да ги накажат родителите. Другото е, че поддържам така тесни връзки с самите родители и когато имат някакъв проблем в къщи, дали лошо държание, дали точно слаби оценки, ако имат, така им влияеме и мисля, че има успех с 2-3 момчета. Доста са си подобрили успеха от това, което е било. И това. Може ли да се каже, че след спечелената титла вече ви борят за фактор и се говори повече за лъвчетата, гледат с друго око на вас като школа? Ами да, мисля, че така всички вече се съобразяват с нас. Значи, когато аз поех отбора, това беше преди 4 години горе-долу, не бяхме толкова добри, бяхме, бих казал, среден отбор в София, с много работа, с това, че може би точно поради тази работа ми дойдоха деца от Славия, от Левски, които ме подсилиха и в момента ето есенния полусезон завърши, ние станахме в нашата си група, защото те са две групи, първи пред Левски и пред Славия, което не може да не кара другите отбори да не се съобразяват в момента с нас и наистина да гледат с друго око на нашия клуб. Как правите подбора на децата? Всеки ли може да дойде и да кандидатства или да го каже родител да запише детето си, или трябва да преминат някакви тестове преди това, за да покажат може би някаква класа според твоите разбирания, че заслужават да тренират тук? Ами не, значи нашия клуб, както и моето мнение е, че абсолютно всички могат да дойдат да тренират. Сега, на мен това ми е по-трудно в последствие във водене на самата тренировка, но нашия клуб не е ЦСКА или Левски или примерно Реал Мадрид и нямам право, така да се каже, морално право да спирам някое дете, което иска да тренира, защото за мен пак казвам, най-важното е тия всичките деца, които седат пред компютрите, да дойдат и да спортуват
защото това е здраве, това е каляване на характера и няма, всичките имат право да си дойдат и да тренират. Сега с последствие натоварванията не са малко и така се каже, децата, които не обичат толкова футбола, те сами си усещат и малко по малко си отпадат. Как съм ги селектирал? Ами в интерес на истината, миналата година, понеже футболен клуб Лъвчетата развива така футбол и в училищата. 4 деца си спомням, че бях харесал от един турнир, които взимат дейно участие в момента в отбора. Така че, значи, това е било, те са в момента 6-ти клас, значи 5-ти клас. Тъмън са започвали 5-ти клас да бъдат. Тоест, все още не е късно деца, които не са се занимавали до този момент с футбол активно в такива школи, така да могат да се интегрират и да се развият като футболисти. Има ли интерес от тези по-известни наши отбори и школи към вашите деца и работите ли с някои школи така от чужбина и тези деца в последствие да могат да отидат на друго място, да продължат развитието си извън пределите на България? Ами, значи на първия въпрос определено има интерес към моите деца, което е нормално. Така, сега без да споменавам имена, даже нали, тук имаше един запален цесекар, който сина му страшно много го искаха, както и детето му е много запалено наистина на тема ЦСК, но въпреки това той предпочете да остане, което за мен така е много радващо и аз съм му благодарен. И така ми носи удоволствие от това, че въпреки името ЦСК и любовта към ЦСК, той е предпочел да остане при мен, защото вижда, че тук ще се развие по-добре и един ден му пожелавам да си играе в ЦСК, но колкото може по-дълго аз да го тренирам. Сега нямаме, по втория въпрос, нямаме нали, тесни връзки с някакъв друг клуб. Мисля, че е много рано още за това нещо. Когато, моето мнение, когато детето е добро, когато се развива правилно, никакъв проблем не е да отиде в който и клуб да бъде в България. Независимо, нали, аз седя и като треньор и опита ми, който имам, независимо дали тренираш в по-слаб клуб, дали си от провинцията, добър ли си и в чужбина ще ти се отворят вратите и в България, разбира се, ако школи като ЦСК, Левски, Лудогорец, сега да не изброявам, Литекс, нали, те поискат, ако ти харесва и сметнеш, че можеш да се развиваш, няма да имаш никакви проблеми да отидеш в тези клубове. В началото на нашия разговор спомена, че ако получиш предложение от отбор или от А или от Б група, може би ще откажеш. Това обаче е на този етап. Докъде се простират твоите амбиции и мечти? Виждаш ли се малко по-късно в твоята треньорска кариера да водиш мъжки отбори на съвсем друго ниво? Ами да, значи като всеки човек и аз имам амбиции и мечти. Разбира се, че се виждам, но може би пак аз съм такъв човек, че така привързвам се към децата или страшно много съм се привързал към тези деца. В същото време на този етап натежават и това, че моите синове ги тренирам и са така при мене. И така това ме спира да търся и някакво по-голямо развитие имам предвид да съм треньор в мъжкия футбол.
Сега, разбира се, ако е нещо, което, както се казва, не може да се откаже, може би ще се замисля, но в крайна сметка мое мнение е, че невъзнаграден труд няма и ето аз в момента веднага, щом станахме републикански, видяха, че нали, работя добре с децата, така разбирам си от работата. Получих предложение от футболния съюз, Българския футболен съюз и в момента съм треньор на девойките до 17 години на националния отбор. И в същото време помагам на до 19 години девойките и на жените в нали, българския футбол, което ми позволява да мога да ги вмествам и двете длъжности, защото те все още не са взети чак толкова много, така наречения женски футбол, няма толкова ангажираност през годината. А пък в същото време, когато съм свободен, ще мога да си се занимавам с децата ми и така. Но знам, че един ден ще работя в така по-голям, имам пред с по-големи деца или в мъжкия футбол. А на къде върви българския футбол, правейки един такъв паралел от времето, когато ти беше професионален футболист и сега, когато си от другата страна на барикадата, така да го наречем? Ами, според мен, значи преди 15-20 години си играеше доста по-силен футбол. Каква е причината? Може би тогава нямаше ги, примерно, особено при децата, нямаше ги точно тия страничните аспекти от живота. Говориме най-вече компютрите и всякакви там игри, свързани, нали, дали тия PlayStation и така нататък. Сега обаче, мисля, че в последните 3-4 години, пак се връщам, това, което виждам в детско-юношеския футбол, страшно много се е развил и аз очаквам да има бум на футболисти, може би след 5-6 години, наистина на български талантливи футболисти, защото благодарение на треньорската школа, благодарение, пак казвам, на конкуренцията, на тези по-малки клубове, които карат големите да заработят, не може да не даде някакъв резултат. Работи се правилно в повечето клубове, от много по-малки имат вече турнири. Например, само една съпоставка ще кажа. Преди 4 години, когато ги взех лъвчетата, нали, набор 2002, малко преди нас, половина една година преди нас, почваха първенство на 12 години. И имаха по 1-2 турнира в годината за по 3-4 дена. Сега в момента значи има първенства за 6-7 годишни деца. Значи, те до 12 години може да си направите сметка. Това са 5 години. Колко мача са изиграли. В крайна сметка мачовете карат децата да тренират още по-здраво, да се развиват, да идват с още по-голяма любов на тренировките. И това страшно много ни помага на нас, треньорите. Защото когато виждаш, че едно дете има страшно много желание да тренира, така и на тебе ти идва импулса да се вложиш в тренировката още повече. Как си обясняваш факта, че много от хората постоянно тръбят и изтъкват проблемите с базите, с терените, които разполагаме? Едно време с гориите на Червено знаме, на Славия, на Септември израстваха големи футболисти. Сега като че ли няма, нали, такива. Ти го каза, че очакваш бум на таланти да изникнат след около 5-6 години. Наистина имаме затревени игрища и така нататък. Но къде е разликата според тебе? Ами, сега, че има проблем с базите, спор няма. Значи, това също е много важно. Вярно е, че преди ги нямаше тези условия.
Нали? Но пак казвам, тогава децата нямаха тези странични занимания. Говориме от към, пак се връщам, тези прословути компютърни игри. Тогава ние излизахме, първо живота беше по-спокоен. Аз мога да, нали, да се върна към моето детство. Аз по цял ден, когато съм свободен, излизам и ритам в училището. На асфалта ли ще е, на сгорията ли си, но по цял ден с това се занимавам. В момента децата им липсва точно това нещо, така наречения уличен футбол, би го казал. Това движение извън тренировките. Аз мисля, че това е основният проблем в момента на това поколение, което така расте. Но пак казвам, че с правилна работа, с желание от треньорите, от децата, от техните родители, които също са много важни във влиянието на децата си, защото много родители ми се е случило как спират децата си, защото или било лошо времето, или защото сега трябва да го вода, понеже това е проблем. Едно време ние сами си ходихме навсякъде на тренировка, докато в момента нормално като всеки родител да се притеснява детето му как ще отиде на тренировка, как се върне. И аз мисля, че базата е проблем, но не е това основният проблем. Това е. А как се издържа една такава школа? Живеем наистина в трудни времена. Финансите са едни от основните проблеми на нашата държава, навсякъде, на всяко едно ниво. В интерес на истината много трудно. Много трудно, понеже няма какво да се лъжеме. Помощ от държавата няма, от Футболния съюз, от към финансова гледна точка няма. И реално погледното трябва с таксите на децата, които няма как да покрият разходите за тренировки, за мачове, въобще за развитието на една школа. Всичко става, така да се каже, според мен от любов към футбола. Например, президента Венцислав Гаврилов в крайна сметка намира средства, така да се каже, от други дейности, свързани към футболния клуб и ги прехвърля в школата, за да може така да имаме хубави условия за работа. В същото време хора, така, които обичат футбола, които обичат децата, тук искам да благодаря на господин Румен Джабарски, на който са тези игрища, които, така да се каже, символично, за символична сума предоставят възможност да тренираме по всяко време, само и само да се развиват децата, без диска пари или нещо друго в замяна. Така че тежко е положението, но за мен е хора, които обичат футбола, които обичат децата, те са спасението за развитието на детско-юношеския футбол. А ти замислили ли се върху факта и говорили сте с хората от школата, че можете да развивате и така наречената мениджърска дейност, съответно тези деца не само да тренират, да печелят купи, впоследствие да ги продавате на по-големите български отбори, защо не и в чужбина, и по този начин школата един вид да се самоиздържа и след всеки следващ трансфер да получавате проценти, и това би до голяма степен би улеснило финансирането на школата. Не съм се замислял. В смисъл такъв, горе-долу съм запознат как седи въпроса, което за малките клубове не седи никак добре. Какво имам предвид? В момента тренирам, децата са ми, например, най-добрите. Утре идва някакъв клуб, взима ги и в крайна сметка клуба ми не получава нищо. Така е по закон. Сега дали е за хубаво или за лошо, не мога да кажа. За мен е за лошо, защото
аз съм се трудил примерно 4 години, допринесъл съм за неговото развитие на даден футболист и идват, взимат ми го и до там. Сега, доколко знам, има някакъв закон. Ако е играл в даден клуб, нали, и при всеки следващ трансфер има, мисля, че 5% се разпределят в клубовете, в които е играл. И дали вече тогава, ако стане един нов Бербатов, някой, наистина мисля, че ще спомогне за клуба, но иначе мисля, че това е труден вариант за издръжка. Труден вариант е. Сега в крайна сметка, може би шефа ми, той трябва да се замисли дали може би с някаква чрез менеджерски агенции, чрез продаване на футболисти от по-рано, може да спечели пари. Аз съм треньора, така че не мога аз да го продавам. И така. Не мога да не те попитам един друг въпрос за състоянието на родното първенство. Не говорим вече за децата, за мъжете. В последните години Лудогорец диктува модата. В Литек се опитват да се налагат така повече млади футболисти, нещо, което в голяма част от отборите не го виждаме. Много чужденци има пък също така. Как ти се струва и битката за титлата тази година и конкуренцията? Ами, откакто почнах така с детския футбол да се занимавам, в интерес на истината понамалих така детайлно да гледам групата. Сега няма да открием топлата вода. В крайна сметка се вижда, че отбори, които имат пари и възможности при правилно управление, достигат успех. Случая Лудогорец. Сега тази година ЦСКА са достоен техен съперник и така надявам се, че ако всичко бъде честно, ще победи и ще стане шампион на най-добрия. Лично за мен е клуб като Ловеч страшно много ми допада, точно по тази причина, че налага така деца от школата си и в крайна сметка те напрекъснато продават и, както се казва, се самоиздържат само от школата си. Проблем е, сега аз ги разбирам и големите клубове, те искат да постигат успехи и според мен наистина, пак казвам, че поколението, което в момента вече навлиза, може би децата не са чак толкова талантливи и клубовете търсят по-качествените чужденци. Но в крайна сметка явно това не е правилно и това е грешно, защото се дават парите, които ги няма в българския футбол на чужденците, а пък нашите деца не могат да играят. Мислил съм си по въпроса, че отбори, айде да не са ЦСКА и Левски, защото там винаги се търси първото място, напрежението е страшно голямо, но други клубове, които са малко така надолу, да не обиждам, нали, да не казвам имена, могат твърдо да заложат на юношите си с риск тази година, нали, да са по-назад в класирането или даже и да изпаднат, но да си наложат своите юноши, за да могат един ден от тях, така да се каже, да изкарат пари. И това е за първенството. Пак казвам, начин тази година е интересно. До последно мисля, че няма да се знае кой ще е първенец. Адмирации за Лудогорец, че се класираха в Шампионска лига. Нали, ходих и на тяхни матчове. Благодарение на тях Реал Мадрид гледах на живо. Ливърпул, нали. Просто дано да има повече такива клубове и в близко бъдеще да се радваме повече на такива успехи.
И да завършим нашето интервю с националния отбор. Как ти се вижда на тебе смяната на Любослав Пенев с Ивайло Петев, впечатленията ти от новия национален селекционер? И така в България не сме ли твърде критично настроени и веднага да се потърси в случая смяната на Любо Пенев? Не го оставиха да доизкара квалификациите. Пък отдавна не сме играли на голямо първенство и поне моето мнение е, че той до известна степен наистина успя да промени облика на националния отбор. Ами, аз лично не познавам Любослав Пенев, но страшно много го уважавам и смятам, че той е, така да се каже, един от най-добрите един от най-добрите треньори в България. Още когато миналите квалификации взе отбора и така се почувства един импулс, тогава казах, че в момента това треньорско ръководство прави героизъм, защото аз така съм доста тясно свързан с българския футбол и смея да твърда, че в момента ние нямаме футболисти да се класираме на голям форум. Бего само всеки да види нашите футболисти в какви клубове играят и да види, примерно, нашите конкуренти, техните футболисти, какви клубове играят. Но въпреки това, миналите квалификации, той до 2 кръга преди края имаше шанс, реален шанс да се класираме на световно първенство. Тая година наистина не тръгнаха добре работите, но убеден съм, че сега сигурно има грешки при него. Сега от какво естество са, не знам, но аз мисля, че не той е главният виновник. Сега за Петев, значи за мен той също е много добър треньор. Надявам се, че ще допренесе и той нещо ново или някой път, нали, това казват, добър треньор, обаче отбора не върви. Нормално е да се потърси нещо ново, с което да се надява дали в мисленето на футболистите да се пречупи нещо, с което да се допринесе за, нали, потръгването на отбора. В крайна сметка Ивайло Петев нали, се представи много добре и в чужбина, и тук с Лудогорец. Пожелавам му успех. Мисля, че трудно ще му бъде да се класира, да не кажа невъзможно, по простата причина, че, пак казвам, нивото на нашите футболисти, а и вече така изпуснахме доста точки, не е на най-високо ниво, но с едни добри игри идеята е да може да върне публиката на стадиона. Това е според мен като негова цел, просто да може отново, така да се каже, стадиона да се напълни, както при Любо Пенев се напълни стадиона с Хърватска тук.